Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Денят ще започне с облаци над западните и северни райони. По-късно облаците ще се увеличават, като над страната след обед ще бъде облачно. Валежи не се очакват. Вятърът ще бъде доумерен от запад със скорост до 30 км в час, а по планините от запад. Максималните температури са от 4 до 9 градуса. Над Добруджа преди обед ще бъде облачно, а след обед ще има повече слънце. Петък ще се появят и зимни сутрешни мъгли, а във височина ще бъде облачно. В Рила и в Пирин ще прехвърча сняг. В събота и в неделя ще бъде облачно, като в западните и в крайните южни райони ще превали дъжд. Дъжд и сняг ще вали в неделя, има условия за поледици. По планините ще има мъгли и валежи от мокър сняг. Поради намалената видимост и валежите, времето не е подходящо за високопланински туризъм. В понеделник ще започне понижение на температурите в северните райони. Дъждът ще преминава в сняг и валежите ще бъдат по-интензивни. Влажен въздух настъпва над западната половина от континента, като студеният въздух ще се задържи над Украйна и Русия. И на Балканите постепенно се затопля. Дъжд ще вали над Атлантическото крайбрежие и над Западното Средиземноморие, а дъжд и сняг в Прибалтика и Беларус. Сметео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.